Ти вече си. Изображение. Конкретно, точно послание с цел пропаганда. Неговата такава криминалист по неговата тема и следва цена ли корено на дадени на снимки с вече по. Не, такава идея малко. Затова те, нали, вам, нали? Какво е мазик? И тук са този. Не обичам да се снимам. И сценарий само Господ се смея това. Казват също. Любов ми приятно. Нобел, създател на динамит, така че всичко е вързано по някакъв начин с НАТО. Той е Труман, първия повър. Помилвал, да. Всичко е игра. Комбинирани с реплики от Флинстоун. По-филозофично. Няма нито едно мъжко присъствие, евентуално. Стена, август, той си отива. Еми, лека по лека занимава. Добре.